Сега явно на мен се падна честта да ви кажа защо сме тук тази вечер и защо това, че тази зала е препълнена, е от огромно значение за всичко, което ще се случи от утре натам. Днес поставяме началото и вашето присъствие тук е историческо. Ще се случат неща, които хич няма да се харесат на тези, които ни обявиха война. Една фотографична книга. Не се чувствам глупак, нито копейка, нито путинист, само защото поисках да бъда питан, преди 2 години се подписах. След това президентът на републиката внесе в Народното събрание нещо идентично като въпрос, свързан с отказа от националната ни валута. И в крайна сметка една маша на плутокрацията реши да погази Конституцията. По-скоро да суспендира. За това, което тези хора направиха, ще си платят. Няма да се размине така. Ние не трябва да оставаме равнодушни. И енергията, която е събрана тази вечер тук, значи много. Скъпи приятели, твърдо съм убеден в необходимостта от консолидация на народа. И заявяваме, че не желаем да участваме повече в котерийни и партийни поричкания. Каузата е много по-голяма. Никой няма да спечели, ако днес останем разединени. Не знам какво си мислят партийните лидери. Може би някои си мислят, че понеже скоро има избори, видите ли, сега трябва ние да се представим по един или друг начин. Както са тръгнали скоро, може и избори да няма. Защото те забраниха референдумите, ще забранят и изборите, утре ще забранят и медии, и хора като мене, като моите съмишленици, като всички вас. Това предстои да се случи. В тази връзка аз съзнавам, че съпротивата днес е абсолютно задължителна. И предлагам аз и тези мои другари, мои съмишленици, приятели, които ви поканихме днес тук, следните 5 точки. Първо, дата 31 май за провеждане на национален протест. Протест във всяко населено място, във всяко село, пред всяко кметство, пред всяка община, пред областни администрации, навсякъде, кой където може, без значение на коя партия симпатизирате, без значение дали харесвате със себе си или не. Не това е важно. Часът ще бъде уточнен. Но 31 май, сега когато се приберете от тук, по места, създавайте организации, структури, комитети, както искате ги наричайте, за организирана съпротива. Не го ли направиме сега, утре ще бъде късно. Още повече, че 31 май е близко до така наречените им конвергентни доклади. Те са занесли някакви конвергентни доклади, без да ме питат. Второ, изпращаме от името на ето тази препълнена зала, не от името на Страхил Ангелов или на Виктор Папазов, Недялко Недялков и Петър Волгин. Изпращаме от тук писмо до европейски и световни лидери, които считаме, че биха отпаднали на
подкрепа на нашия народ. Както го направиха в Румъния, нека да помогнете на нас сега да се освободим. Писмото ще ви зачета след малко, като завърши с петата точка. На трето място призоваваме президента на Републиката Румен Радев. Той няма значение къде е, защото ще се върне, тъй като продължава да бъде президент на Република България и настоящата декларация ще му я внесем само единствено на него и на институцията Президентство на Република България, тъй като аз към днешна дата не мога да идентифицирам друга легитимна такава. Румен Радев да извади истината за данните, които това правителство и подчинените му статистически институти и какви ли още не записаха и подадаха в Брюксел. Инфлацията в Република България не е 2,6%, това го знаят всички. От устата на Румен Радев трябва да прозвучат, че числата заложили там, всички тези данни, всичко това, което са наблъскали и така наречената им конвергенция е абсолютно фалшива. И когато с фалшиви избори подаваш фалшиви данни, няма как да излезе нещо добро. Призива ни към Радев е, като е казал А, да стигне и до Я, и да извади и да сложи на масата. Това нещо само може да бъде чуто от тези хора там. Четвърта точка. Призоваваме парламентарно представените партии, които отказаха да се подпишат под призива на Росен Желязков, славения премиер на Борисов и Пеевски. Да обединят сили и поне временно да загърбят различията си. На България в момента е жизнено необходимо това Народно събрание, избрано с доказана измама от Конституционния съд, не от Страхил Ангелов, да не може да работи. Тоест, те трябва да не успяват да приемат тези поправки в съществуващите закони и нови такива, които се очаква от тях за влизане на България в еврозоната. Защото имайте предвид. Очаквам от парламентарно представените партии вод на недоверие всяка седмица. Не ме интересуват вече мотивите. Ако ще ли за колкина канцеларията на Петъра, Курината, не е много. Тези не трябва да могат да работят. Тези не легитимни. Пета точка, вие вече я съобщихте. Ако българските медии имат останала капка достоинство, те трябва да отразят това, което се случва тук. Днес в зала 1 на НДК има 5000 души, при капацитет 700 отвънка и може сигурно 1000. Някой това нещо трябва да го покаже. Разбрах, че колегите от Българската национална телевизия протестират, защото им заплатите били ниски. Ами, уважаеми колеги, нали от вашите студия обяснявахте, че инфлацията е 2,6%? Как така сега искате 15% увеличение при положение,
6. Защото ви тези пари да продължавате да ме лъжете ли? Няма нужда. Петата точка е оставка на това правителство. Няма шанс да се нормализира политическата обстановка в България. Оставка и избори. Това е.